Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване на B1B Action TV Спортна седмица. Аз съм Красимир Николов. Темата днес е официалната презентация на титлата Варна Европейски град на спорта, която бе представена в общината в морската ни столица. На церемонията присъства и министъра на младежта и спорта Красен Кралев, който разкри и последните подробности около спортните прояви през 2019 година. Вижте! Ами първо да ви приветствам с добре дошли. Благодаря ви за големия интерес за това, което от няколко години се борихме, което също е инициатива и на господин Кралев за титулата ни Европейски град на спорта. Какво да кажа, имаше така или иначе винаги има някакви смесени чувства, всеки казва защо, какво тази титла, кое е тази титла. Аз няма да бъда многословен и голословен, просто искам да кажа, че това е дава един голям шанс да се направят някакви спортни политики и да се осъществят, разбира се, и другото, което е на базата на това да направим много спортна инфраструктура, от което, както знаете, няма ли спортна инфраструктура, просто няма как да има спорт. Това е най-необходимо, за което естествено сме благодарни. Вчера мина бюджета, бяха заложени средства за спортна инфраструктура сериозни, така че благодарен съм. Мисля, че около 14 милиона бяха заложени за училищни площадки, за спортни бази в тази, която е в Валисово, в спортния комплекс, който ще се изгради на улица Студентска и в Виница комплекса. Така че също така има заложени средства за проектиране на нови спортни комплекси. Надяваме се, естествено, всичко това да се осъществи. Подготвили сме една презентация какво прави община Варна за спорта. Ще ви я представим сега. Искам да дам думата на господин Кралев, нека да като... Той всъщност не е гост, той си е домакин във Варна, така че... Благодаря ви. Аз съм изключително щастлив, защото след миналогодишната Норвежка столица на Европа, Варна сега е Европейски град на спорта. Варна е един от градовете с най-добра спортна инфраструктура, 275 клуба, над 30 000 картотекирани състезатели, с голяма и богата спортна история. Един от градовете, които имат най-голям опит за организиране на домакинства от най-висок ранг. През тази година Варна ще бъде домакин на много интересни спортни събития. В момента, че е световната квалификация по футзал, утре ще започне европейското, една от групите на европейското първенство по тенис за юноши до 17 години. Знаете, че там най-голямата звезда в момента в света на тениса до 16 години е нашия Пьотър Несторов, състезател на Черно море, Варна. Оттам нататък имаме отново домакинство на Световната лига по волейбол, имаме Европейско първенство по хандбал за девойки, имаме в района се провежда и Европейското първенство за девойки по футбол и правим всичко възможно да огледаме за подходящ стадион във Варна, поне някои от срещите се проведат тук. Сега се оглежда младост, нали, като може би най-подходящ. Традиционните ги знаеме, вече станали традиционен маратон Варна, плувния маратон Варна галата, имаме световна купа по гимнастика, още много други състезания, които юбилейното рали България също се проведе през май месец, мисля, че беше тук между Варна и Шумен на територията на двете области. Така че не очаквам много богат спортен живот, но пак казвам, черешката на тортата, олимпийската квалификация по волейбол, защото знаете, че тук имаме, били сме Бразилия, побеждавали сме много пъти, имаме си шансовете, без така да сме излишно, с излишно самочувствие. Бразилия са фаворит, но смятаме, че с варненската публика зад гърба съвсем спокойно може да се пребориме за едно престижно класиране. Съвсем друго е да пратиш на олимпийските игри отбор. Надяваме се, че това ще бъде, нали, така един голям празник за всички варненци, точно по време на празниците на града. Уважаеми дами и господа, ще представим пред вас
Накратко някаква информация относно Европейския град на спорта и това, което община Варна ще извърши. Във Варна е град с богата спортна история, дава на България и на света много елитни спортисти. Днес спортът за високи постижения се развива в две направления – детско-юношески и елитен спорт. На територията на община Варна състезателна дейност развиват около 220 клуба с приблизително 25 000 картотикирани състезатели. Според наличната специализирана спортна база, с която разполага общината, 58 спортни клуба ползват съоръженията безвъзмездно. Община Варна подпомага материално елитни варненски спортисти, покрили условията за участие според съответната спортна федерация в състезания, даващи възможност за покриване на квоти за участие на Олимпийски игри, световни европейски първенства и младежки олимпийски игри. През 2018 година бяха подпомогнати 26 състезатели за тези световни олимпийски европейски участия. Виждате и основните приоритети през тази година, които касаят и пряко град на спорта. Основните приоритети, върху които работи община Варна за реализиране на титлата Европейски град на спорта, са популяризиране на активния начин на живот, развитие на спортните политики и на спортната инфраструктура, създаване на интересен международен спортен календар с много събития, развитие на спорта за всички и създаване на спортна култура сред гражданите, налагането на Варна като атрактивна спортна дестинация. Спортният календар тази година включва над 200 събития, от които около 60 с международно участие. Спортният календар на Варна за 2019 година е много амбициозен, подготвен в съответствие с изискванията на отделните федерации. Създаден е с цел да затвърди имиджа на Варна като атрактивна спортна дестинация, както за елитни професионални събития, така и за развитието на спорта за всички. От 2019, за 2019 година са предвидени събития над 200, които, както казахме, около 60 международни. Някои от тях бяха споменати от министър Кралев, но ще ги повторим. Това са част от международния календар, на които Варна ще бъде домакин. Започваме с предквалификацията по Европейско първенство по футзал в Двореца на културата и спорта от 29 януари до 3 февруари. От 1 до 3 февруари Варна ще бъде домакин на матчове от група А на Европейска зимна купа по тенис за юноши до 16 години. Утре откриването на този турнир може да присъствате. След 3 годишни преговори на 16-17 март Двореца на културата и спорта ще се проведе една от 12-те световни танцови квалификации, даващи квота за участие в най-мащабния шампионат на планетата World Dance Master. На 12 март град Варна за четвърта поредна година ще приеме международен лекоатлетически маратон. След успешното домакинство на световно първенство по волейбол за мъже, тази година Варна е избрана и за домакин на среща от волейболната лига на нациите, периода от 14 до 16 юни. Беше споменато, че отново ще вземем и квалификация за Олимпийски игри. Европейска купа по ветроходство в периода 14 до 16 юни за втора година подред, а кандидатстваме също за Европейско първенство през 2021 година. И сме спечелили домакинство. Супер. Международна регата Кор Кароли, 19-та поредна, която започва на 15 август. От 1 до 15 септември Варна ще е домакин на международен турнир по тенис ITF. Очакваме и през месец септември домакинство за четвърти път на международната регата Tollships. През изминалите три издания Варна се представи блестящо на това събитие и оценките от това не закъсняха от организацията SEO Training International. Пълният календар на всички събития, колеги, може да намерите и на сайта на общината и на дирекцията sport.varna.com. Направленията спорт за всички. Спортният календар на община Варна предвижда много и разнообразни събития във всички възрастови групи и социални групи. Това ни дава възможност да надграждаме традициите в тази сфера.
Ежегодно в ученическите състезания участват над 3000 ученици в спортовете футбол, баскетбол, волейбол, хандбол, тенис на маса, лека атлетика, шахмат, бадминтон и други. Децата са разделени на различни възрастови групи, 1-4 клас, 5-7, 8-10, 11-12 клас, при момчета и момичета отделно. Продължава инициативата тренировачен урок, която дава възможност за професионални треньори да водят занятия по спорт в училище, която е възможност за подбор на талантливи деца за активна спортна дейност. За студентите през тази година предстои национална домакинство, национална студентска универсиада в 15 вида спорт, където очакваме около 1200 участници от цяла България. През годините Варна се е утвърдила като домакин едно от най-мащабните спортни събития за ветерани. В тази връзка тази година ще приемем 5 международни турнира по тенис на маса, волейбол, баскетбол, ръгби, футбол и други. Спортът за хора с увреждания е една от дейностите, от които община Варна заслужено има своите постижения. Вниманието към хората в риск от изолация по здравословни причини е обществена политика, която внимателно се надгражда. Работим с 9 спортни клуба с увреждания, а резултатите са известни. Гордеем се с успехите на нашите параолимпийци и на международно ниво. В тази връзка предстоят много събития, като международен турнир по баскетбол в инвалидни колички, 90 състезатели участват от 4 държави, международен турнир по голбал за хора с увредено зрение, където участват 60 състезатели от 3 държави, национален параолимпийски турнир в 4 вида спорт и други. Социалният туризъм включва активна работа с 6 туристически дружества, организиране, които организират туристически походи и колопоходи. Подробна информация за дати и места на провеждане също може да следите на информационните сайтове. Важни акценти, които и господин Димитров изтъкна тази година в община Варна, са развитието на спортната инфраструктура. Многофункционален спортен комплекс във Владиславово ще бъде изграден на място на съществуващия нефункциониращ към момента стадион. Имотът е с площ 30 декара, предвижда се изграждането на зала с 317 стоящи места за зрители, сцена за театрална изяви и зона за спорт на открито, която ще включва игрища за футбол, тенис на корт, баскетболни игрища, скейт парк, писта за крос, детски площадки, паркинг. Спортният комплекс във Виница ще бъде върху парцел с площ около 6 декара, предвижда се изграждане на детски фитнес, спортни площадки, алеи. Над 2 декара ще бъде новата застроена площ. Спортният комплекс на улица Студентска. Проектът предвижда изграждане на открити спортни площадки за футбол, баскетбол, многофункционална спортна площадка, фитнес на открито, тенис на маса, паркинг. В контекста на спортната инфраструктура. През 2018 година бяха реновирани и изградени спортни площадки и фитнеси в 10 варненски училища. През настоящата година ще се проведе обновяване на още 16 такива училища. Община Варна продължава инициативата за построяване на тенис маса на открито за ползването им от деца и граждани. Виждаме, че общината има много амбициозна програма за строителство на нова спортна инфраструктура. Отделени са над 14 милиона лева, което е похвално. Нали? С това Варна показва, че е достойна за титлата Европейски град на спорт. Аз се надявам тази година тези амбициозни проекти да бъдат изпълнени. Това ще бъде много добре всички жители на града, разбира се. Олимпийската квалификация, как успяхме да я вземем, и колко ще струва и кой ще го плати? Безспорно, това е най-голямата новина през последните дни в спортния свят. Направихме заедно с Федерацията по волейбол, смятам, доста успешна операция през последните 2 седмици. Квалификацията я спечелихме. Вчера официално получихме уведомление, че България ще бъде домакин. Взехме решение с волейболната федерация домакин да бъде Варна, след имаше съревнования между Варна и Русе за домакин на квалификацията. На 9, 10 и 11 август ще бъде проверена. Смятам, че това е изключително важно събитие, защото така имаме възможност да опитаме да се преборим с
един от най-силните отбори в света Бразилия. Нееднократно сме побеждавали тук на Варненска територия, така че аз смятам, че имаме своите шансове. Важно е, защото по този начин така подпомагаме волейболния отбор да увеличи шансовете си за класиране на олимпийските си игри. Аз съм и доволен, защото квалификацията я взехме на така много прилична цена. Преди година бяха обявени минималните цени, от които щеш да почва надаването за домакинство на подобна квалификация. Те бяха 500 000 долара. Ние успяхме да вземем квалификация за 250 000 долара. От държавата ли ще бъдат? Да, Министерството ще плати тези пари, разбира се. И това събитията се развиха през последните 10 дни, когато получихме информация, че Бразилия може би няма да кандидатства. Затова дадахме оферта на половина по-ниска, отколкото те бяха предвидели, и спечелихме, като съм изключително доволен, защото все пак половин милион да спестиш не са малко пари. А инвестициите в спортната база, свързани с титлата на Варна, в смисъл, вие споменахте вече няколко варианта и за повече места на бъдещи стадиони и за футбол. Вижте, в момента, много рано да се говори, в момента правиме така анализ на съществуващата материална база и там къде ще трябва да се строят нови стадиони, къде може да използваме някаква налична инфраструктура. Рано е да се каже къде ще бъдат точно стадионите, но при всички случаи вземем решение, което е икономически най-изгодно за страната. Конкретно за стадион Варна, до финансиране и разширяване от страната? За това казах. Още е рано да се каже. Просто анализираме в момента ситуацията и в София, и в Пловдив, и в Бургас, и във Варна. Бюджетът всъщност на Варна, Европейски град на спорта, ще бъде ли допълнен от държавата? Не, той си е общинския бюджет, който си има. От тук нататък какво ни очаква до края на годината така по-мащабно, което ще направи така Варна на картата на света по-разпознаваем? Изборихме преди малко тези домакинства. Те не са никак малко. Разбира се, че най-интересни са домакинствата на Световната лига по волейбол и олимпийската квалификация, но имаме Европейско първенство по хандбол за девойки, имаме Световна купа по спортна гимнастика, маратоните са изключително интересни, плувния и лекоатлетическия вечер, лекоатлетическия става традиционен, плувния е с над 50 годишна история, така че домакинствата, по принцип спорт е най-добрият промоутър за един град, пък домакинствата са много важна част от това нещо. Амбицията ни, освен че тази година се проведе юбилейното автомобилно рали България, амбицията ни е след следващите години това да се превърне в кръг от европейския шампионат, който се предава директно по Евроспорт. Водиме преговори, но просто трябва самата федерация да си организира провеждането на това рали. Оттам нататък стъпките са вече лесни, но това е за следващите години. Втората тема в днешното издание е тенис. Предстои турнира от Европейската отборна купа по тенис за юноши до 16 години, на която морската ни столица е домакин, по-точно зала Владислав в комплекс Черно море, която бе реновирана специално за това събитие, също част от календар на Варна, Европейски град на спорта. Всичко най-интересно с срещите на България срещу съперниците от тази група отново ще може да наблюдавате единствено в ефира на B1B Action TV. Минута след успеха над Словакия с 2 на 1, пред нас е първата ни ракета Петър Несторов. Успешен сингъл, успешен за теб за двойки. Доволен ли си от днешния двобой? Да, наистина изиграх много два силни мача. Искам да поздравя целият отбор за борбения дух. Днеска показахме много добра игра и аз наистина се надявам утре да спечелим мач срещу Англия и да се класираме за финалите във Франция. Показахте и характер въпреки загубата в първия сингъл? Да, наистина беше много трудно да се мобилизираме след първия сингъл, който загуби Владимир Попов. Но ние наистина показахме много добра игра. На двойки играхме като отбор, показахме много хубав дух. Мисля, че когато от 4-2 обърнахме 6-4, това беше пречупването в мача. И ние започнахме да играем по много добър начин и аз много се радвам наистина, че успяхме да го спечелим този мач. Успя ли да фърлиш един поглед и на британците? Да, ние всички ги познаваме. Вече може така да ги погледаме двойките, защото е възможно така и двойки да играем срещу тях. Но наистина по-добре да изиграем 2-0 срещу тях и директно без двойки да спечелим. И мисля, че имаме доста добри шансове. Утре ще се борим до край. Значи България вече да я виждаме на финал, така ли? Да, да се надяваме, дай Боже, да се класираме на финалите, които са в Франция от 15 февруари. И така.
На кого искаш да благодариш за финал? Искам да благодаря наистина на треньора ми Кристиан Илиев, на целия отбор, на Българска федерация по тенис, на тенис клуб Черноморе Елит, на Министерството на младежта и спорта с министър Красен Кралев, на Стефан Цветков, президент на Българска федерация по тенис и на родителите ми също така, защото без тяхната подкрепа наистина нямаш как да въобще да състезавам на такова ниво. Аз ти пожелавам още по-успешно 2019. Благодаря, благодаря много. Сега пред нас е щастливия наставник Кристиан Илиев, измъчено, предполагам, очаквахте по-лесна победа след този драматичен първи сингъл. Мисля, че всичко вече се нареди, победихме Словакия. Да, страхотна игра показаха нашите момчета. Можехме да решим още в първия матч Влади и Старова серия матчбола. Можехме да завършим още 2-0, но така направихме много хубаво, така искам да кажа, че успяхме да играем двойки. Да се хвалим на двойки, защото това също е важно. Някой човек като губи не знае какво печели. Доволен съм много от момчетата, играха страхотен тенис. Много бяха надъхани, много сериозни, мъжка игра, тук на тая настилка, който бута топката, няма никакъв шанс. Тук трябва да се удря, настилката е много бърза и виждате, че до 2-3 удара са повечето разиграни. Пьотър направи страхотен сингъл с уникален сервис. Днеска много работи сервиза на всичките момчета и това е основното, особено на двойки. Без сервис и без ретур няма начин просто. Предполагам, ти е било тежко да вземеш това решение. Иван Пенев бе контузиан. Дали ще успее, дали ще издържи, ако не дай се Боже, случи нещо, служебна загуба? Разбира се, без риск няма слава. Без риск няма слава. Радвам се, че успяхме да така, че не се получи схемата. Схемата аз наистина се двумях кой от двамата да пусна и не радвам се, че взехме правилното решение. И много съм доволен от момчетата, за което искам да ги поздравя за страхотната мъжка игра. Много съм утвърждено, много беше едно малко бойно поле, би казал. Така, продължаваме напред. Очакване състава на Великобритания. Много крив отбор. Крив отбор. Нисички, много са бързи, резки. Продължаваме. Няма лесно. На тази фаза европейско отборно първенство няма лесно. От себе покаже. Мотивирани сме, надъхани сме за утре, подготвени сме, във форма сме, което е най-важно. Дай Боже утре да се увенчаем с успех. И да стигнем до едно от двете места, които дадат класиране на финалите. Разбира се, да се класираме от там нататък. Мисля, че и сърбите, ако се класират и ние, ако се класираме, ще бъдем. И двата отбора ще са по-спокойни, но пак разбира се, битката си е битка. И за финал, доволен ли си, че Варна е домакин на такова голямо събитие? Не е останало отдавна, казал Гили. Разбира се, че съм доволен. Вкъщи, както се казва, и стените помагат. Макар и малко публика. Те са момчета, които дали ги гледат 1000 човека или ги подкрепят, или 1000 вика срещу тях. Те са вече, бих казал, професионалисти. И искам да благодаря на министър Красен Кралев за тази зала, която е тотално обновена и това ни даде възможност да това събитие така да го проведем в нашата зала, в нашия град. Така, уважаеми зрители, разбрахте втората тема в днешното издание на Спортна седмица, Европейската отборна зимна купа по тенис за юноши до 16 години. Пред мен е вице-президент на Народната централа и шеф на Черноморе Елит Огнян Илиев. Господин Илиев, получава се един хубав турнир като организация. Доволен ли си от това, което виждате? Ими, самият формат на тези зимни купи, те ги има и в летен формат, те носят винаги със себе си интригата от представянето на отборите, защото тенисът като индивидуален спорт, състезателите вече в тези възрасти започват да играят и в форматите, които по-късно ще бъдат, примерно тези, които продължат в Купа Дейвис като отборна дисциплина. И тук вече самите треньори откриват и трябва да намериш състезатели, които могат да носят отговорност отборна, състезатели, които са малко повече вариативни, да могат да играят на единично, да играят двойки, например, какъвто е случай с нашия отбор днеска, който се наложи да се докажат и на двойката. Така че той е един много формат и оттам интересен формат и оттам идва интереса в цялото събитие. Така интересна група. В последния момент се оказа, че сме поставени под номер 2 и трябва да играем с Словакия. Можеше и да почиваме. Като цяло конкуренцията, на какво ниво я виждате? Ими, изравнени сили. За мен силите са изравнени. Верно, че лидерите са си с сърбите, нашия отбор, както си е, макар че ни претърпяхме голямо разочарование от
от контузията, снощната контузия на нашия, на Иван, който е един много стабилен играч с много голям опит и много разчиташе отбора и на него. Това, предполагам, последния момент повлиява доста. Много повлиява, защото днеска на това, на нашата втора ракета, която изигра днеска матча, му е казано днеска сутринта в последния момент излизай да играеш. В тениса това не е прието да се случва, защото ти трябва да се подготвиш психически за матча, да го осмислиш, да се го представиш, да си готов да бъдеш натоварен и така се получи и днеска. Като го няма тази предварителна подготовка, ви видяхте какво се случи и днескашния матч с 8 мачбола. Цял матч да не правиш двойни грешки и по време на мачболите да почнеш да ги правиш в една редица от двойни грешки, но това е, има го в зара, както се казва. Но пак да отбележим, че бърза експресна победа на звездата ни Петър Несторов. И да, това е да, човека с опит, човека, който излиза, знае, мотивира се. Един е завършва с... не мога да се завърши матча с 8 мачбола и прави двойни грешки. Другия завършва с... Петър Нестров се завърши матч с 4 поредни себе си. Значи това е разлика в класите и това бих казал аз не много скромно, защото той си е наш състезател, но това са реалности и всички ги видяха. Сега обаче да очакваме на двойки, уточняваме, че правим това интервю точно преди мача на двойки, който е решителен. Мисля, тук има една неизвестност. Има една неизвестност. Иван, който каза, че няма да може да играе сутринта сингъла си, защото е контузиен. В момента Владо каза, че се е изморил, от първия и Иван вика, аз ще вляза, защото втората ракета е изморена. И това са не малки неща, които трябва да ги вземеш под внимание, да ги асимилираш, да ги сработиш горе в компютър и да вземеш решението. Не му е лесно на Кристиан. И пък Иван е готов на 100%. Иван не се знае пък дали пак няма да стъпи на криво и даже да не могат да се завършат матча и да паднат служебно. И този риск, с много голям риск влиза Кристиан в този матч, но другото момче като каза, аз не мога да играя този матч, съм изморен. Другият въпрос е защо някои състезатели се появяват в националния отбор, да не могат да изиграят два матча в нея там добра спортна форма, когато знаеш, че на теб ти предстоят европейски мачове. Въпроси? Все пак да завършим по-оптимистично. Лично министър на младеща и спорта откри проявата, което си е голямо уважение. Вие поне сте така доен в тениса. Отколко отдавна не е имало такъв голям турнир на закрито във Варна? Имало ли въобще? Международен турнир на закрито в тази зала е не. Тук е не е имало. Тук е преди много години е имало държавни първенства за мъже и жени, зимни шампионати в зала. Но в тази реновирана и красива спортна зала, защото всички, които идват и много я харесват, и ние всички наистина много я харесваме, защото е голям лукс да играеш в нова, светла и топла зала. Благодарение на Министерството, което даде пари на Сдружението спортни клубове, тези ремонти станаха и ние сме благодарни. И наистина вече за финал, това е част от събитията, посветени на Варна Европейски град на спорта 2019. Предполагам, ще има и още турнири международни от ITF, разбрах тук във Варна, по този повод. Това е като начало, финала ще го гледаме сигурно към края на годината. Община Варна е подготвила страшно много мероприятия. Че се прави, че отдавна се подготвя общината, за да може тези по различни видове спорт, да има една много голяма програма от най-различни спортни мероприятия, част от които са на европейско, други са на регионално, така за всички е помислено, за което ние сме и благодарни и стискаме палци с всички тези мероприятия през тази година, когато Варна е спортна столица на Европа, да се случат само хубави неща и варненци да са кефят на това, което се случва в техния роден град. И не само варненци. Аз ви благодаря и ви желая успех. И аз ви благодаря. Това бе всичко в днешното издание. Очаквайте ни следващата неделя, както винаги от 18.30. Преди това обаче на 9 февруари в ефира на BOMB Action TV може да наблюдавате хамбалното дерби на България между бронзовия медалист Спартак Варна и Локомотив от 17 часа единствено по BOMB Action TV. Останете с нашата програма.